Здравейте на целия клан от Пиратка G. Аз съм Ванката 97 и сега ще ви покажа малко пистолети от римски свещи. Целия, но гледайте видеото. Яша, бе, инспектор Гаджи. Всичко по контрол ли? Как бе? Ще гърми ли това? Охо. Гледай Коста. Инспектора каза, че всичко е по контрол. Я? Светни малко тук, че не мога да фани това. Щяло да има вода за всички. Я ми Коста. Тук е... Кой ти? Я светни тук дългото. Светни? Къде е? Е там. Ето света. Ева. Инспекторе, Коста. Ама снимам там. Давай! Направила, брат! Откъде нищо не направя? Ha ha ha!